5 отбора на детски футболен клуб Орлета показват към момента добро представяне в детските първенства. След изиграването на първите 4 кръга от пролетния дял на шампионата при най-големите, Орлетата записаха 3 победи и 1 равенство. 3 победи и 1 равен до момента, като в Асеновград направихме 2-2 с домакините, там само бием. Сега какво ви предстои? В неделя гостуваме на лидера в класирането Ботев Пловдив, които са единствен отбор без загуба и без равен в класирането. В неделя от 13 часа 13-годишните футболисти на Орлетата ще изиграят срещата си срещу канарчетата на спортния комплекс на Ботев Пловдив. Очакванията ви за този матч? Очакванията са да се представим добре. Там трудно се играе. Футболът са доста силен отбор, но все пак и ние не сме много за подценяване. Очаквам да е един интересен двубой. В събота и неделя 5 отбора на детски футболен клуб Орлета ще имат мачове в градските първенства по футбол 9, футбол 7, футбол 5 и деца център в град Пловдив. С особен интерес се очакват освен двубоя на набор 2003 срещу Ботев и на набор 2007 срещу футболен клуб Локомотив 1926. Очертават се и здрави мачове с отборите на футболен клуб Марица при 12-годишните, на 11-годишните срещу отбора на Пловдив и на 10-годишните Орлета срещу Спартак С94.